Аз не само се нуждая от Святия Дух, но аз искам Святия Дух. Желая го. Отчаяно искам присъствието му в живота ми. Не искам да вървя напред без него. Не искам и един ден да живея без него. Помнете, че търсим правилното време за действие. Бог е любов. Исус беше видимия образ на невидимия Бог. Исус каза, когато Святия Дух дойде върху вас, ще сте свидетели за мен в Ерусалим, в Юдея, в Самария и до краищата на земята.